Намираме се на финала на конкурса за красота Мис България 2021. Предстои да видим бляскави рокли, красиви момичета и, разбира се, най-важното – коя е новата Мис България? Гледайте! България 2021 си говорим с организаторът Ирена Папазова. Много ми е приятно. Здравейте, приятно ми и на мене. Кажете ми, как се организира такова събитие и изобщо как се промени то през годините? Трудно. Трудно се организира? Трудно. Голяма организация, трудно по време на пандемия, трудно е с рекламодателите, но по принцип смятам пък, че интересът е голям, тъй като вече наистина зажадняхме за мероприятия. Наложи се много хора да върнем, но крайна сметка стана добре. Стана добре, ние сме свидетели на това. На какво залагате при работата с момичетата и изобщо с организаторите? Какви са тънкостите на цялата организация? Много неща са, разбира се. Първо, нали, аз винаги съм казал, че Мис България е една комплексна визия. Ние тези момичета ги следиме 5 дена преди това. Да не говорим, че те ги знаем и са ги избирали още от регионални конкурси. Следиме им развитието, защото наистина за нас са важни много-много фактори. Ясно е, нали, стандартните неща, външната красота, ръста, всичко трябва да има една Мис България. Това е ясно, но трябва наистина да е много отговорна, дисциплинирана, да има отношение към тази титла, да не е дошла да вземе една корона и да си тръгне. Нещо, което те първа на нас ще ни помага в развитието й, тъй като тя все пак от тук нататък става една носителка на красотата, започва да прави благотворителни кампании, така че наистина има доста големи отговорности, по-големи от това да стои да краси. Точно така? Да. Какви са плановете? Какво да очакваме сега за напред? Планове, скорошни събития за момента нямаме, до година, тъй като ситуацията е такава. В нейното развитие започваме нейната активна подготовка за световния конкурс Мис Планет. Разбира се, няколко активности сме подготвили, които по-нататък ще ги обявим и така. Много благодаря, хубава вечер! И аз на вас! Говорим си с Цвети Радойчева на поредното издание на Мис България. Цвети, здравей! Здравейте, много ми е приятно да съм пред вашата камера. На мен също много ми е приятно. Кажи, какво ще видим от теб тази вечер и изобщо какво очакваш пък ти да видиш тук? Разбира се, много музика и много настроение. Музиката е изкуство и тя е неизменна част от всеки прекрасен форум, от всяко красиво събитие. А тази вечер очакваме да изберем най-красивата българка за 2021 година, нали така? Разбира се, аз адмирирам красотата, но най-вече естествената красота. Нека тази вечер да изберем най-естествената, най-харизматичната, магнетичната българка, чиято красота е подплатена с интелект, с богата душевност и с доброта и човечност. Това е най-важното качество в спортмен, която една красива жена трябва да носи в себе си и, разбира се, да разпалва със своята женска енергия. Точно това ще да те попитам. Освен да е красива, каква трябва да бъде победителката на този конкурс? Доброта, човечност, магнетизъм, хубаво излъчване и много, много хубаво възпитание, което, разбира се, е много важно, защото отношението, което имаш в комуникацията си с хората, е едно изключително важно качество, което тя трябва да притежава. Ти самата имаш ли си фаворитка или ще си я запазиш сега в тайна? Аз харесах 2-3 момичета, всички са прекрасни. Дай Боже да спечели най-естествената. Дано, пожелаваме успех на всички, а на теб много ти благодаря. Разбира се, благодаря ви сърдечно. Добър вечер, България! Добър вечер, скъпи гости! Здравейте и добре дошли на най-престижният конкурс за красота у нас, а именно Мис България! Мис България 2021 година!
групата Miss България International и коя ще е победителката тази вечер, ще разберем сега, но... Ще чуем името на Miss България 2021 година, разбира се, от прекрасната Ирина Папазова. И това е... Изчакай, не казвай. Съспенс. Как сте, момичета? Как сте? Коя ще спечели? Не плачете, Варна, Рада. Варна или Шумен? Но те вече плачат. Коя ще спечели, кажете? Не ви чувам. Варна или Шумен? Те двата града са близко, така че няма значение. Която и да спечели, ще е достойна. Нека да чуем коя е следващата мис България. Сара Младенова, Шумен! Сара Младенова, която е носителката на Мис България 2021. Сара, здравей, честито! Здравей, благодаря много! Ти очакваш ли да спечелиш короната? Не, изобщо не очаквах. Това беше голяма изненада за мен и изключително много се радвам. Притесняваш ли се? Как премина твоята подготовка за тази вечер? Ами, притеснявах се, да. Подготовката премина добре. Репетирахме заедно с момичетата в Гранд Хотел Банско. След това два дена бяхме тук в резиденция Диневи. Имаше много притеснения при мен, при момичетата, но успяхме да се концентрираме и да се овладем, за да покажем каквото можем. Тоест, едно от качествата е да, и да можете да се овладявате, не само да бъдете красиви. Да, точно така. Ти обаче ще представяш България на Miss Planet? Да. Това кога ще се случи? Кога предстои да започнем подготовка? Осъзнаваш ли колко е сериозно това? Осъзнавам колко е сериозно и все още не знам кога ще почне подготовката, но се надявам скоро да разбера. Пожелаваме ти много успех. Благодаря. И кажи за финал, какво планираш ти да се случи в, изобщо в живота ти и личностно развитие? Какво планираш? Ами, така като съм национален състезател по фехтовка, смятам да продължа да се спортувам и да се развивам в спорта. И след като завърша училище, смятам да следвам журналистика. Прекрасно е това. Желая ти от сърце много успех. Благодаря. Това до мен е Стефани Карова, която е носител на титлата Miss България International. Много ми е приятно. И на мен също. Добър вечер на всички. Добър вечер. Тежи ли короната? Как е усещането сега? Ами, разбира се, че тежи в преносния смисъл, разбира се, защото все пак това е огромна отговорност, за която изключително много благодаря, че ми гласувах такова доверие. Надявам се, че ще го оправдая по възможно най-добрият начин. Аз вярвам в това. Ще представите сега конкурса истинския на големия подиум. Кажете ми, каква е подготовката, какво очакваме? Ами, да ви кажа честно, и аз не съм сигурна, защото... Просто не съм запозната в случая, но ще разберем, надявам се, заедно какво ни предстои от тук насетне. Надявам се, че вие отново като една прекрасна телевизия ще отразите и това събитие по някакъв начин. И така, надявам се да донеса и слава на България за пореден път. Дано, пожелавам го от сърце. Кажи за плановете ти за напред. Плановете ми като начало са да си почина, защото съм изключително изморена от цялата подготовка. И оттам насетне вече следващата подготовка за следващия по-голям конкурс и така.
Желая от все сърце успех на всички големи конкурси на световната сцена. Благодаря ви много. Това до мен е Стела Гечева, която е първа подгласничка на днешния конкурс. Стела, здравей! Здравейте! Кажи ми за това, какво очакваше ти от тази вечер? Сбъднаха ли се очакванията? Изобщо, как си? Реших да си наглася да нямам никакви очаквания и просто за мен да бъде изненада и определено беше такава. Много съм развълнувана и съм много щастлива, че съм част от момичетата, които спечелиха. Кажи ми обаче малко повече за това, какво се занимаваш друго, освен да бъдеш красива и да се подготвяш за такива хубави конкурси, какво друго правиш? В момента съм студентка в медицинския колеж в Пловдив. Уча медицинска козметика и се занимавам в тази сфера. Имам малък собствен бизнес и смятам да се развивам за напред. Пожелавам ти целият късмет на света и освен това, кажи ми за твоите планове близката година, да кажем. Очаквам съдбата да ми предостави само хубави събития и нека да оставим на късмета да реши. Много ти благодаря. Хубава вечер от нас. Благодаря и на вас. До мен е Ина Мархолева от Бургас, която е и втора подгласничка. Ина, здравей! Здравейте! Честито! Благодаря много. Кажи ми, какви бяха твоите очаквания за тази вечер? Добре ли премина за теб? Беше наистина много напрегнато през целия ден, но това е нормално по такива събития. Бяхме притеснени, развълнувани всички, но пък мина доста бързо, то когато започне, буквално за много кратко време приключва всичко и трябва просто да се наслаждаваш максимално на всеки един момент прекаран на сцената и за мен беше изключително удоволствие. Мечтаеш ли за световния подиум обаче? По-скоро съм насочена към музиката. Аз с това се занимавам от много години, от малка. Така че в това предпочитам да се реализирам. Разбира се, че мечтая за световен подиум, но... Може и музикален световен подиум? Да, разбира се. По-скоро музикален. Разкажи ми малко повече за това. Занимаваш се с музика. Какво обикновено правиш, освен да красиш подиума? Ами аз от много малка пея. В момента съм всъщност от 5 или 6 години вече. Съм част от вокален ансамбъл Fortissimo, с които станахме всъщност два пъти световни шампиони в Белгия веднъж и веднъж в Южна Африка. И сме така един състав, който изпълнява най-различен репертуар от български и чуждестранни песни. И това е... Музиката взема една огромна част от моя живот всъщност. И затова съм се насочила и в тази сфера да се реализирам повече. И се надявам да имам възможността да го направя. Пожелавам ти от все сърце да имаш тази възможност и да се развиваш където пожелаш. Много ти благодаря. Благодаря ви и аз. До мен е Наталия Гуркова, която също е носител на Мис България. Наталия, здравей! Здравей! Кажи ми, какви очаквания имаше за тази вечер? Изобщо как протече за теб цялото събитие? Много приятно, много лежерно. Имах очаквания да видя едни красиви българки, млади българки. И разбира се, ми се оправдаха очакванията. А как се промени според теб конкурс през изминалите няколко години? Има ли нещо, което сега виждаме за първи път? Изобщо колекциите, чисто... Каква промяна виждаш ти? Тази година за мен особена промяна е дизайнерката, която е Мира всъщност от Варна, която има впечатляващи рокли. Много съм благодарна за нейния прекрасни избор. Да, нещо удивително и много така празнично, царствено стоят на сцената. Естествено, момичетата, ако мога да направя така, да отправя един съвет, по-скоро е да имат повече самочувствие и повече да се усмихват. Иначе са прекрасни, млади, свежи, красиви. Въобще беше удоволствие. Това е прекрасен съвет. И накрая, като за последно, може би вече си търкахме с този въпрос, но каква трябва да бъде носителката, освен красива на Мис България? Какво друго трябва да притежава? Трябва да бъде умна, интелигентна, амбициозна, упорита, освен красива. Трябва да знае коя е, да има самочувствие и да носи с достоинство короната на Мис България. Много благодаря. И аз благодаря. Франко, what are your emotions about this night? We are very happy to be here. It's been an amazing night. A lot of suspense as well. Amazing. Did you have expectations about the winner? Actually, to be honest, not. I've been surprised as well, but it's good. At the end, a nice decision. Do you like Bulgaria? Of course. I'm living here from 7 years. 7 years is a lot. Yeah, it became my second home. Mm-hmm.
And how you choose exactly Bulgaria and to invest and grow your business? Well, it's a long story. Actually, my father started the business here in the 90s. When the economical situation allowed foreigners to invest, we take the occasion. Yeah, it's a good occasion. Thank you so much and have a good night. Thanks. See you soon. Очаквайте скоро цялата церемония Miss Bulgaria 2021 в ефира на Code Fashion TV.